Това добро време утро. Да се работи. Добро утро. Кажете на зрителите и продължете. Мозко, който изненадан как работиме толкова рано. Генерал Василев, здравейте. Добро утро. Еми, добро да е. Как сте? Като махнеш лошото, нищо не остана. Така ли? Защо? Каква е мъката? Не, смейте. Няма мъка. Всичко е както си го направиш, нали така? Да пуснем един репортаж, имаме за футболните агитки. Имаме, да, имаме репортаж и след това... Той не ме попита, аз как съм, нали? Само това е моята реплика, сега аз трябва да питам как си. Завиждам себе си. Е, прекрасно. Дайте да видим сега репортажа за агитките и ще си говорим после. Един британски комик нарича футбола балет за работническата класа. А според кубинския революционер Че Гевара, той не е просто игра, а оръжието на революцията. Освен по стадионите, футболните агитки понякога се оказват и с единия крак в обществения живот. По време на горещите политически събития те често са по площадите, понякога устройват националистически спектакли или раздават правосъдие в ромските махали. Обвиняват ги, че въпреки омразата им към полицията, се оставя тя да се възползва от грешките им и че по време на избори се подават на флирта на политиците. По света феновете на даден клуб често са с откровени политически пристрастия. Ювентус надясно, Торино наляво, Лацио са ултрадесни, Ливорно са направо комунисти, за леви се определят феновете на Болония и Дженуа, за десни на Верона и Падуа, а Барселона са символ на искането за независимост на Каталуния. Българските фенове не могат да бъдат обвинени в партийни пристрастия, но не са и аполитични. Агитките на пет футболни клуба – Ботев Пловдив, Локомотив, Бероев, Левски и ЦСКА – се споменаваха в новините около събитията в Катуница преди по-малко от година, когато бяха опожарени къщите на недосегаемия до този момент от закона ромски бос цар Киро. На 14 януари 2009 година пред парламента се състоя една от най-масовите демонстрации срещу правителството на Сергей Станишев. Към недоволните тогава се присъединиха футболни фенове, които предизвикаха полицията, за да се стигне до масова ескалация на насилие. И така направиха услуга на властта. Миналото лято двама братя, членове на фен-клуба на Левски, бяха арестувани заради подозрение, че са сложили бомби пред партийните клубове на РЗС и ДСБ в София. Този акт предизвика гнева на феновете, които на откриването на новия стадион Лудогорец освиркаха премиера Бойко Борисов. В края на септември 2011 информационните агенции съобщиха за безпрецедентно обединение на кръвните врагове – агитките на Ботев и Локомотив Пловдив, в подготовката им за общ протест, насочен срещу управлението на страната в последните 20 години. Интересно ли ви беше? Изключително точно и вярно представяне на нещата. Много поздравления. Не, трябва не е за това, другото, колкото и да е странно, тя седя и го защото, този текст. Да, първото, което трябва да се каже и което непрекъснато се премълчава, е, че това, случая с футболните агитки, е проституция. Това е платена любов. Някой плаща на тези хора. Те отиват на стадиона, не за да си купат билети, те отиват на стадиона, защото им се плаща да ходят на стадиона. Това е възмутително, това е отвратително. Ти смяташ, че и до ден днешен това е така? И до ден днешен ЦСКА описахме някакви плащаше 15 000 лева на матч на своята агитка. Залевски казват, че е плащал 22 000 лева на матч, а Ботев Пловдив 25. Така се говори. Тоест, това не са фенове, които от любов отиват. Те са платени. Това е работа. Това са, точно така, точно така, точно така. Точно така. И какво правиш? Ами, каквото са заръчали тези, не, които дават пари. Не, имам предвид, в сценария да правиш зулуми или там. Ако е платено за това, ако е поръчено, да. Ми, може би тия над 15 000 вече влизат и някакви екстри, не знам. То е много, много е смешно. Много е смешно, защото те искат да сами да охраняват себе си с тези стюарди. Да. Значи, това е същото като кръците да искат полицията да се махне от улиците и те сами да охраняват магазините, които ще оберат. И това е един публичен абсурд, това е един обществен абсурд, който никой не се грижи за него. Аз мисля, че генерал е експерт по този въпрос с стюардите. Значи в България полицията, защото това е генерал от полицията. Да. Мой стар приятел, много уважаван човек,
но е генерал от полицията. А точно полицията се държи така. Някак си го омаловажи изведнъж. Ама защото полицията в България точно е абсолютно... Да не кажа кого друг омаловажаваш като генерал от полицията, че ще стане лошо. Е, те са само двама. Двама е? Да. Никой не ви разбра. Но полицията няма абсолютно нищо общо. Напротив, тя много гледа да не се намеси. Помисли, Асене. На мача Левски с Юни преди няколко години на стадиона на Герена беше внесен цял арсенал, който стига за два дни бойни действия в Бейрут. Това значи, че в София някъде действа фабрика за производство на бомби, взривни вещества и такива. И полицията не знае нищо. И полицията не знае как тези неща влязаха на стадиона. Той генерал от полицията. Не, не, аз искам да, да го помоля да каже. Нека да каже. Той искам да попитам. Сега време, искам на времето, да когато аз бях директор, всичко се знаеше. Ти ми го пишеше по вестници за това, че ние знаем всичко, че са най-добри. А всичкото това се случва и полицията не знае нищо. Полицията не чу какво си говорят тези хора и как подготвят. Извинете, 100 милиона лева е годишният бюджет на полицията само за подслушване, за специални разузнавателни средства. Кого подслушват? Какво правят? 100 милиона лева е бюджета на цялото Министерство на културата. Кината, театър, всичко. А те не чули и не знаят. Много е смешно. Това беше малко в кръга на, на смешното. Сега, ами нищо смешно няма, когато за хора за загинаха хора. Не, да, да, загинаха хора, хванахме го. Човек, ти го написа една хубава статия, тогава помна. А, сега, когато започнеш да говорите за агитките, тук един англичанин, почнахте с англичанина и с Че Гевара. Англичанин не знам доколко е прав, обаче Че Гевара е прав. Че е оръжие на революция. Да. Така. Сега, агитките, ако помните, направихме един филм с Стойчо Шишков, Фена. Много точно беше направен психологическия разрез на феновете. Значи, част от тях до такава степен са манипулирани, че той не гледа матч, той стои с гръб и манипулира публиката. Какво да се вика, какво да се крещи. След което се организират се банди за сбивания, за трошене, за, за какво ли не, още не каква ли не дивотия да се извършат. От друга страна, да ви кажа за тактиката на полицията. По мое време няколко пъти имаше, когато се случваха такива вандалски работи по стадионите и тогава ни обвиняваха, че полицията не се намесва. Тоест да отиде, да се намеси в... Да влезе, да влезе в сектора гидка, и да направи... Сектор, Г, Б, да, и така да направи така. След което и направихме един анализ, че нашите стадиони не са пригодни за да влезне полицията. Защо? Отзад на стадиона има една ограда. Няма отворени входове. Влизането на полицията, тръгването нагоре, най-малко, не знам колко N броя граждани ще останат наранени, може да има и умрели. Тогава ще ни кажат, заради две счупени седалки, 5-20, умряха толкова души, през които и две деца. Чудовищна работа. Наистина в другите държави, примерно в Испания, полицията действа така. На нея се поставя задача. Влизаме в сектора. И тя влиза. И аз питам директора на испанската полиция. До кога? И той вика, докато. Какво? Докато не решиме проблема вътре. И въпросът приключва. Но нашите стадиони не са пригодени за това нещо. Имаше един случай, когато те се... Не седат, в смисъл, ця, не съм ходил на матч. Само да ти кажа. Си, трябва да кажа, ама гледам се пак кадри по... Само ясно, че нашата полиция не е виновна за нищо. Не, ти слушай, сега значи, испанската си върши работа. Да, италианската полицията не си... А нашата хем не си върши работа. Има го, има го това нещо. Хем не си върши работата, хем не е виновна за нищо. Значи има го това нещо. Тя стои вътре, събират се сведения, разговаря се, но към такива груби действия се минава в крайен случай. Нали, разбираш каква война може да стане изведнъж ако, на 5000 души? Ако робокопите с каските и щитовете стоят около значи, агитката, примерно да, по двете стълбища... А се не е управията това. Няма управията, да стават такива драми, ми значи, ние сме, ние сме балканци. Като вземеш тука, Сърбия, Румъния, има ли ги тия работи? Москов знае, той е ходил по тия стадиони. Има ли? Партизан, Цървена звезда. Има ги само в един случай. Когато властта иска да ги има. Да, да, значи... да стигнем до двойните стандарти. Всъщност тия агитки, ние дадохме примери, те от време на време значи, и служат вижте, и като ударни команди за служат някакви това нещо. И те се поддържат точно за това. За да бъдат шпиц команди за други цели. Те и за това се появиха, и вие много точно го показахте, в критични обществени места.
Те са атакуващите. Добре. Има го това нещо. Има го това нещо. Определени когато провокации. Се, когато наистина добре. Част от тези хора. Ползва ли ги полицията? Например, на 14 януари 2009, когато беше протеста срещу закона за електронни съобщения, всичко вървеше мирно, тихо, площада се напълни с хора, кротък сняг валеше, докато една футболна агитка не започна да удря полицаи, което послужи за повод полицаите да влязат кой и да разбият протеста. Тези хора? Кой ги изпрати тия хора? Значи трябва да се тук до тук, за да стои един човек от полицията. Аз не съм бил тогава, за да знам какви анализи имат и вътре какво са направили. Кой ги е взел? Ти имаш анализ, като знаеш случай така, и гледаш. Исторически мисъл, анализ, така се казва. Имаш значи, достатъчна компетентност искам да кажеш. Паско, искам да те помоля за нещо. Не дай, когато ти е удобно да казваш знам, а когато ти е удобно да казваш не знам. Ти знаеш всичко. Хайде, чакай се. Ти знаеш всичко. Не, не, имаш компетентността да прецениш. Работа. Значи, виж какво, за да дойде тази групичка там, така. Значи съществува организация, която ми е казала, ще отидете и ще направите това нещо. Това е видимо, това е разбираемо, това се видя. Значи на това нещо не можеш да кажеш, отде да знам кой ги събра. Кой точно ги събра, аз не мога да ти кажа, защото не съм бил там. Но за да отидат там, някой ми казва, това е било спонтанно, някой решил спонтанно. Значи спонтанно не стават такива работи. Не да става. Се събереме 200-300 души и да отидеме да правим нещо спонтанно. Значи плюс, това някой казва. Полицията не ги би тях, а отиде да бие другите. Тогава, конкретно съвсем на 14 януари съвсем беше. Съвсем случайно. Да. Така, че, те млатеха какво? Полицаите с не помна какво там. С, хама, ние хвърляха заграждението тогава. Да, провокираха, да. А полицаите не имаха отидаха и набиха едни други. И набиха едни други. Значи, задачата им според мен тогава беше не те да бъдат... Те застанаха на преден план. Който е? Работа, за те е спиц командата. А полицаите знаеха точно кога да набият. А другото нещо е, че те задачата им според мен беше да увлечат другата маса. Не те да правят само сбиването, а другите да се отдръпнат и да станат две страни гледащи. Нали? Това време, техната задача беше те да увлечат колкото се може повече хора, за да стане по-големо мелето. 97-ма година штурма на парламента на 10 януари. Тогава агитките сами ли отидоха или пак бяха организирани? Връщаме се малко така на по-ключови събития минаваме, защото те присъстват, има една линия, винаги са там. Значи, разберете го за това. Това са платени хора. Тоест професионалисти. Така. Ето, 97-ма, мисля, че генерала беше в полицията. Беше. Не. А къде не. Беше? Бех изпълнителен директор на едно дружество. Аха, добре. Ти в удобни моменти не си в полицията, да кажа честно. Платеният човек никъде не отива спонтанно и сам. Той отива само там, значи, където му е платено. Това нещо, което става, организация има. Да. Използват се тези ама хора. Каква е организация? Смисъл, полицията ги използва, политически партии ги използват. Според мен ги използват определени кръгове, които са да постигнат определени неща. Нека да продължим. Да. Полицията ги използва, така. Политически партии ги използват. И? Друг? Ими, това са двата корпоративни структури ги използват. Корпоративни структури, какъв да е интересен на корпоративни структури? Знаеш ли кой е верният отговор? Не, кажи. Верният отговор е да. Че ги използват корпоративни структури. И тези, и онези, и другите. Да. Зависи, ако ги използват, зависи, всичко зависи от цената. А с извинение, защо остава да се използват? Това са хулигани, които бихте ги вкарали иначе те и подвели под отговорност или за пари? Те пари за нещо. А не е ли отидите да удариш този полицай три пъти и ние няма да ти повдигнаме обвинение, да те фанахме с марихуаната преди три дена? Е, това вече е много кухня и не знам дали такова нещо може да стане честно. Честно да стане. Според мен не знаеш. Не. Според мен не знае. Нали? По една проста причина. Васко е истински полицай. Значи проблема не е, че е генерал. Проблема е, че е полицай и на него от млад му викат Васко полицай. Това значи, той е роден полицай. И това е вярно. Сега да се прави, че не знае. То е много неуместно. Някакси неубедително. Не, Васко. Искам да ти кажа нещо друго, ти да ме слушаш. Аз не знам, защото не съм участвал в такива работи. Не, ти не знаеш, защото не искаш да кажеш. Не съм участвал в такива работи. Но все пак, пак да се върнем на тези хора. Говорихме тук за психиката им. За теглата им. Аз ще ти разкажа за един случай на един човек, който стоеше зад мене на един матч, може би беше с 10 години по-голям от мене, така облечен бедничко с един чадър. Тогава разрешаваха чадърите да има на матч. Този човек се заяде с един пред него младеж
И до такава степен скучи, му кажа, ще ти избуда очите, ще те убия. Аз след мача не знам какво ще... Свършва мача. Само те прекъсвам, понеже показаха Спахийски, нали? Да. Този човек с чадъра не е бил Спахийски, да. Спахийски следващия ни гост. Предполагам, че се опитаха да ни подскажат, че имаме... Да, ма да не мисли публиката, да, че говорим за такъв футболен така, фет. Свърши мача. И този човечец изведнъж стана неузнаваем. Доближи се до мен и до моя приятел, който бех, ми вика, бе, кажи му на това да не ме закача. Моля ти се, бе, аз никога не... Извинявай, бе, момче, почна да се извиня. Ти разбираш ли ме какво нещо е? От един зъл човек, който викаше, ще му извади окото преди малко, 5 секунди след като свърши мача, той стана един обикновен човек, един такъв сплескан, един смачкан и почна само да се извинява и вика, не ходите до мене. И сведохме го в стадиона, вика, тия къде са, къде ма са? Това не е човек от агитката, това е фен, не, просто на мача. Човек, да, значи, да. Който тълпата го озверява. Да, озверява, е, това е като карнавалите, да, нали, да, когато всички този се индуцират. Какво нещо е този човек? Сигурно е мачкан в къщи, в работа ли, кой знае къде. Дошъл е тук на мача да се излее всичко това нещо, което му се е насъбрало. Това е единият тип такива футболни фен. Да. Вторите са онези, които са дошли с ясното съзнание, че трябва да създадат безредици. Ще се бият. Да. Добре, какво да стане с тия, защото те се събират в клубове? Така е. Значи, нахъсват се, на времето, се предварително. Асене, тук стигаме, извинявай, Васко, но тук стигаме до най-важния въпрос. За ролята на полицията и на специалните служби. Защото това по метода на общественото въздействие няма да стане. Хората получават пари от това се хранат. Най-странното, а според мен и най-недопустимото е, че полицията иска пари клубите официално да ѝ платят, за да охранява футболните мачове. Тя платената любов е и от двете страни, нали? Искаш да кажеш, проституцията е от двете страни и аз съм напълно съгласен с теб. Клубовете плащат на агитките да викат и плащат на полицията да ги охранява. И то това е чист театър, Юли. Абсолютен театър и слава. Отвратителен и възмутителен. Извинявай. Това обществена опасност ли е? Да. Момент с изключително висока обществена опасност ли е? Да. Ние за какво плащаме данъци? Защо бюджета на вътрешно министерство е над 1 милиард лева, най-големи от всички министерства? Няма образование, няма нищо. Най-важното в България е полицията и вътрешно министерство. Като опозиционер, не съм опозиционер. Аз съм... Днес ще има 594 полицая. Които искат да изгромят. Да. Които... Това не е ли малко много? Не малко, ами много много. И кои... Ама те всичките трябва да бъдат платени полицаите. Това е много странно, разбирате ли? Да, значи... това и на протести е така, да кажем, тези с паради някакви, те си плащат на полицията. Значи да нашата полиция, което... нашата също, полиция е се изкарва част от парите, чрез... Като охрани, с охранителна дейност такава. Ма тази охранителна дейност е платена от нашите данъци. Сега, абсурдно е да искаш други пари. Не е запознат. Сега, Васко ще каже, както другите ченгета. Както другите ченгета сега. Сега стана ченге. Човека си е ченге. Като Васко полицая, какво е ченге? Еми да, нека си каже. Васко, само за момент. България е държавата с най-много полицаи на глава от населението в Европа. Дума да няма. Дума, да. И изведнъж се оказва, че те били много натоварени и не стигат, за да се пратят. Той okay. Трябва да им се плати и знае. Кажи сега. Кажи какво не знае. А какъв е механизма, кое не беше правилно? Правилното е това, че общественият ред по стадионите се извършва пропускателния режим. Така. Значи общественият ред се извършва от отбора до макин. А не от полицията. Защо? Ами защото така са наредбите, ми Юли. Ами изменете ги наредбите. Тоест, в случая до вечера ЦСКА е домакин, ЦСКА трябва да си организират пропускателния режим. Да, пропускателния режим. Полицията стои около стадиона или ще влезне вътре в стадиона, за да не допуска да се случат ексцесиите. Така. Тоест, след като всички са внесли бомбите и димките. Така, след като, значи... Защото ЦСКА са ги пуснали между време. Естествено, защото което те трябва... Те са им ги купили. Те са им ги дали. Ти вече признава. Кой купува димките и бомбите на агитките? Сега има нещо друго. Верно е, че се внасят много неща, но верно е и другото нещо. Че хората стоят и гледат се, викат, браво бе, бомби фърлиха, кашки мощни, гърмът да се тръщат. Когато убиха Младен, това момче, което фърлиха бомбата на гърба му. Така, отидохме и направихме няколко ареста на футболни фенове. В единия футболни фенове, 100 пъти съм го казал, в гардероба, където са дрехите на майка му, имаше една щайга. И в щайгата имаше наредени вътре като завити плодове, ако знаеш, засъхнат, завити бомби.
бомби, направени саморъчно. И като питахме там, какво става, бе, какви са тия тук бомби, майката дойде и вика, защо взимате на детето играчките? Викам, кои играчки, беше госпожа, те играчки ще отнесат блока, няма къде да живеете, бе. Сега като имаш на предвид, че друго, значи хората знаят за това нещо. Майката го толерира, баща му го толерира, не му пука, че този нейния прави бомба. Той слага бомбата в джоба и се качва и отива, в тролея. Да. Отива на мача. Mm. А бомбата трябва да гърми, когато има досек с земята. Това са стария бизнес, миниум и бронз и камъни вътре. И камъни или болтове които... вътре. Да. Добре, ама вътре в рейса с двама души се виждат, един я го удря и вика, какво правиш, как бе? Два ми целият рейс отива. Кой ще каже какво е било? Да. Ема не може майка му да е виновна. В смисъл, разбрай лойката, но не е майка му и баща му. Не, чак, не оневинявай майката. Не, никакъв случай. Майката не е оневинява. Значи, цялата работа единственият, който не е виновен, е полицията. И тя само не знае. Всички други знаят. Значи, ние за да отидем там, Юли знаехме. За да отидем там, нали, аз ти препоръчвам да изкараш една школа наша. Благодаря, не желая. Изкараш една малка школа. Никога не е късно. Никога не е късно да изкараш една школа. Добре. Ма ти знаеш ли какво направи онзи изкупял старец? Казахте, според мен е повечето от тях нечувани по телевизия. А ние сега продължаваме с... Чакай. Само да кажа, че да кажа, има и подполковник в следващия раз. Има ли интрига Левски ЦСКА матча днес? Левски ЦСКА. ЦСКА Левски. ЦСКА Левски. ЦСКА Левски. Така. Белот да играят. Табла да играят. Е страшна интрига. Добре. Винаги. Винаги. То може би да ти кажа честно, ако на Белот и на Табла се организира едно ЦСКА Левски, да е по-интересно. Знаеш ли кое е общото между футбола и Белот? Кое? На Белот кое е основното правило? Който пише, не пада. Също и във футбола. За който свири съдията, няма как да правим. Със сигурност. Решихме проблема. Да. Нали добра, сега какво е проблема? Съдията. Съдията е виновен. Ама той в това, с което говорите, пак съдията е виновен. Съдията в случая трябва да е полицията. Не, не слагай всичко полицията. Сега остави са всичките други, дигат ръце. И общественото съзнание. Полицията е най-виновен. Аз съм свикнал, поне съм живял и в онова време, тук днес как сме почнали. Всички сме живяли в онова време. С жени живо да сме почнали, да. Живял. Как много, да не съм живял? Аз съм живял и там за всичко беше виновно общественото съзнание. Е така. После стана международно. Да, полицията никога не е виновна, забелязваш ли? Да, забелязвам, естествено. Много интересно нещо. Много интересно. И ние стоиме и спокойно го гледаме всичкото това нещо. Тъй като... А той е един отвратителен цирк. Така е. Отвратителен, мисля, който обаче има изключително висока обществена опасност. Които са ви слушали, да го разберат. Много благодарим. А според тебе кой ще бие до вечери? Според мен това няма един за Левски. Едно черно. А според тебе? Два на един за Левски. Според мен е Хикс. Колко залагаш ли черното? Ти колко? Ти какво казваш? Ти какво казваш? Аз ли? Да. И сега съм от Славия. Оня ден казаха във вестниците, че са задържали за футболно хулиганство агитки от Локомотив и Славия. Па Юлия е тук, те са 6 души. Благодаря ви много. Това е лъжа, не е агитки. Генерал Василев. Следва двойката на закуска, която е подполковник Вера Спахийска и кроткия и съпруг, журналист, колега Емил Спахийски. Ще е интересно, гледайте.